And therefore we must open more safe pathways, legal pathways to Europe. We must create more bridges between our continents. We must make sure that people can find a job where their talent is needed, match the skills, bring skills across our borders. And this is at the heart of our new talent partnership, which offer work rules into Europe. So far, 5 countries have signed up to them, and we hope that more of you will follow. This is such an important model to work on. We have just agreed to create a new talent pool. It will match the European employers and their needs with the non-European job seekers and their skills. Тази женица искала да строи мостове, по които да идват имигранти. Аз единственото, което мога да кажа е, че ако някой я намери под някой от тези мостове, определено ще съобщи много добра новина за целия европейски континент. Не само за Европейския съюз, защото да не забравяме, че Европейския съюз и Европа са 2 различни неща. Европейският съюз е най-голямата заплаха за бъдещето на Европа и на европейска цивилизация. А това, че те представят същите тези като Урсула, политиките си за начин да докарали тук интелигентни емигранти в Европейския съюз и в Европа, е наистина, меко казано, пародия. Защото ако се огледаме по улиците на големите европейски градове, които приличат между другото всичките на предградия на Багдад или на който и да било близко източен град, ще видим, че всъщност там по улиците не можеш да срещнеш хора, които приличат на лекари, инженери, адвокати, зъболекари, учители по история. Напротив, виждаш хора, които приличат на тези, които обичат да се разхождат с колани с бомби около кръста и след това се взривяват в най-близкото множество. Урсула фон дер Лайнен с цялата нейна пасмина в Европейската комисия е най-голямата заплаха не само за бъдещето на Европа, но и за бъдещето на човешката цивилизация в момента.